Аз днес искам да говоря на една много сериозна тема с вас. Значи става дума за новата песен на Галена, Глория май беше. Аз не правя разлика, както и да е. Абе, откакто я чух тази песен... И купи ми кола, ланци кило или два, къща с нов интериор и очила на Диор. Както я чух тази песен, ме тревожа, защото си мисля как мога да помогна на нещата. Все пак и се чувствам. Той тук в Германия няма кой да такова. Мисля, че има решение на проблема. Ето този господин Десингерица. Пичо ти бърза кола, вило са басейно и едно сауно, да набуде време. Село ПВЦ, река види село, да заради аз съм мощено от бело. Което в превод значи, ще ти купа бърза кола, къща с басейн и сауна, за да ни е топло, и всичко ще бъде в ПВЦ, да ни види цялото село, че съм заработил почтенно от бело. Да, от самото начало, ето Галенчето, това Глория, иска кола, а той не просто ти предлага нова кола, той предлага бърза кола. Бърза. Тя иска къща с нов интериор, той предлага вила с басейн, нали? Разбирам, че къщата с новия интериор и вилата не са едно и също, но все пак вилата също може да служи за дом. Пък и сега тя не споменава нищо за басейни. Сега аз нямам нито басейн, нито къща, ама смятам, че ако човек си взима къща, то трябва да има и поне един басейн, нали? В смисъл, нали, ако сме нагли, да сме... Както и да е. Той каза, все пак, нали, че ще купи тая вила, то като се замислиш, ти ще купуваш тая къща, много ясно, че сложиш и нов интериор. Мисля, че мога да правят някакъв компромис там, да се разберат хората. Ингерица не споменава нищо конкретно ланци за очила, обаче пък вижте, той пее следното. Я сваки евро да чуда ми водеш моя. Което в превод значи, аз ще дам всяко евро, за да бъдеш моя. Мисля, че може да й купи един-два ланеца и някакви слънчеви очила там, нали, се радва. Нещо, което на мен лично много ми харесва, защото живея в Берлин и е пълно с диджей. Ето господин Десингерица, има си почтенна работа човека, заработва пари. Значи, кажете, моля ви се, това на Глория, да мога и аз да съм спокойна и да спа нощно време спокойно, може да ги запознаем някое младо че нещо да направят. Айде да сте живи и здрави и до друг път. Чао, чао!